Здравейте, аз съм Деница и днес заедно с вас ще разгледаме урок за трети клас музикална главоблъсканица. Намира се на страница 48 от вашите учебници. В случай, че някой иска да използва електронният вариант на учебника, ще бъде поставен долу в описанието. Приятно гледане! Първата ни задача. Кои духови инструменти познаваш? Назовете инструментите, които познавате, като си помагате с картинките. Задача 2. Слушай музикалния пример и назови инструментите, които чуваш. Правихте ли се правилно с задачата? Да проверим. Под номер 1 чухме кларинет. Под номер 2 звучеше акордеон. Номер 3 – орган. Номер 4 – кавал. Под номер 5 свиреше гайда. Номер 6 – флейта. Под номер 7 слушахме тромпет и пиано. Под номер 8 звучеше електрическа китара и под номер 9 отново електрическа китара. Трета задача. В каква последователност звучат изпълненията? Слушайте внимателно и изберете верният отговор. Говорихте ли правилно? Верният отговор е Б. Смесен хор, женски хор и духов оркестър. Задача 4. Кои от знаците за записване на музика разпознаваш в нотния текст? Разгледай го внимателно. Знаците за записване на музика са петолиние,
ключ сол, размер, ноти, такт, тактова черта, знак за повторение, осмини ноти, четвъртини ноти. Задача 5. Прочети тоновите имена на нотите от първия такт. Тоновите имена от първия такт са до, ми, сол и още веднъж сол. Задача 6. Кои от познатите ти тонови имена липсват в нотния пример? Разгледайте нотния пример внимателно и изберете един верен отговор. Разбира се, че верният отговор е Б. Ла, си и до липсваха в нотния пример. Задача 7. Какъв е размерът, когато във всеки такт отброяваме две четвъртини ноти или сбор от трайности, равен на две четвъртини ноти? Помисли хубаво и отговори. Разбира се, че това е две четвърти тактов размер. Браво! Задача 8. Какви ноти и паузи съдържат такт в размер 3 четвърти? Разгледай и отговори. Верният отговор на задача 8 е отговор А – 3 четвъртини ноти. Задача 9. Чуй откъса. Назови музикалното произведение и неговият композитор. Чухме туката и фуга в ре минор от Йохан Себастиан Бах. Задача 10. Кой знак означава повторение? Ето как изглеждаше знакът, който означава повторение в музиката. Задача 11. Еднаквост, подобие или различие откриваме в нотния пример. Отговорихте ли правилно? В нотния пример откриваме подобие, защото само част от мелодията се променя. Задача 12. Допълни изречението, като избереш вида мелодично движение. Песента «Гайда» започва с постепенно мелодично движение или песента «Гайда» започва с скок. Нека чуем кратък откъс. Разбира се, че песента «Гайда» започва с постепенно мелодично движение. Това е верният отговор. Задача 13. Познай и изпей песента. Кой е нейният автор? Какво знаеш за него? Слушахме «Къде си вярна ти, любов народна» от Добри Чинтулов.
Задача 14. На колко се брои музиката? Равномерно или неравномерно е броенето? Избери подходящата пътечка. Играй ръченица. Нека чуем музикалният пример. Разбира се, брои се до 3 неравномерно. Верен отговор, отговор В. Нека сега заедно разкрием едно послание, загадка. Както виждате във вашите учебници, до всяка задача има буква. Нека подредим правилно буквите, за да получим посланието. Какво чудесно послание на днешният урок! С музика изпращам трети клас! Браво, деца! Справихте се чудесно с днешните задачи! До скоро!